актуалната обстановка около миграционния поток? Има ли нещо ново, което се случва? Такава, каквато беше обстановката вчера, такава и днес. Няма нищо ново, което може да се определи като рисково специално за България. Вие знаете, че и с Република Гърция сме договорили механизъм за ранно предупреждение, ако евентуално се появят данни за евентуално увеличен миграционен натиск върху границата между България и Гърция. Такъв за момента няма. След затварянето на балканския маршрут, има ли риск по-голям брой мигранти да се насочат към българската граница и към българската територия? Вижте, в тази ситуация никой не е застрахован от нищо, но така или иначе българската държава, както знаете, първо проведе заседание на оперативната работна група, която се занимава с превенция именно на подобни рискове. Беше проведено учение в събота, на което присъства и лично премиерът. Така че ние сме подготвени, за да посрещнем всякакъв вид риск и не смятам, че има повод за някакво притеснение в момента. Но така или иначе рисковете са съществуващи. Вижте, два елемента са тези, за които настояваме и ще настоявам ясна съвет външни работи, а и разбира се, ще застъпим като позиция на Европейския съвет. Това е първо, когато говорим за затварянето на балканския маршрут, да се има предвид и да се гарантира. Република Турция вече е направила стъпка в тази посока в вече публикуваната декларация след среща на върха, но трябва да се направи категорично позоваване в текста на финалното споразумение към Черно море и към сухопътните граници между България и Турция и България и Гърция, поради простата причина, че когато говорим за не само за затваряне на сега съществуващия маршрут, трябва да говорим и за недопускане на възникване на нови маршрути. А това са именно българо-турската, гръцко-турската сухопътни граници и Черно море като цяло. Според вас Турция готова ли е за ускоряване на процеса и за членство в Европейския съюз? Мнозина наричат тази сделка недостойна между Евросъюза и Турция. Никой не е казал, че Турция е готова за членство в Европейския съюз. Значи получава отстъпки и ускоряване на процеса, ясно, че не е. Не получава ускоряване на процеса. Това, което най-много може да получи, е отваряне на нови глави, което обаче означава отваряне на нови условия, които трябва да бъдат изпълнявани. Вие знаете много добре, че членството в Европейския съюз минава през изпълнение на критерии. Няма държава, към която да се прави изключение в случая. Преговорният процес и отварянето на глави минават през тежък период на преговори, през много сериозни етапи и няма държава, която да може да бъде изключена от този процес. Същото важи и за визовата либерализация. Втори елемент, между другото, който пропуснах да отбележа и за който трябва да се настоява, понеже ме попитахте за съвета на вътрешните министри, е ако евентуално се стигне до решение за постигане на някакъв вид визова либерализация с Република Турция, то предварително обаче трябва да се заяви дата и да е ясно кога Република Турция ще започне да изпълнява споразумението за реадмисия между Европейския съюз и Турция. Аз съм и щастлив от факта, че българо-турски работни групи ще започнат работа по преговорите за двустранния протокол между Република България и Република Турция за реадмисия на 15 и 16 март. Господин министър, ако започне в България да влизат по-големи групи бежанци по някаква причина, ще важи ли същото условие, което беше договорено на Европейския съвет, икономическите мигранти да се връщат в Турция или България трябва да предприеме специални стъпки? Да, ще важи. Ще важи. А ние имаме реадмисионно споразумение с Република Гърция също така. В случай, че не бъдат уважени кои настоявани, извинявам се. Аз мисля, че това са съвсем разумни предложения и те трябва да бъдат отчетени. А вие знаете, че се провежда и се провежда съвместни действия в Егейско море, които са под егидата на НАТО за прекъсване, за наблюдение и прекъсване на всякаква активност на така наречените каналджи или престъпни групи, занимаващи се с трафик на хора. Ние следим също внимателно и тази операция, която ако доведе до резултат, може евентуално да
да доведе до промяна в плановете на, на тези престъпни групи и естествено Алиансът и НАТО е ангажирано с оценка на въздействието на своите действия в Егейско море, така че да може, ако бъдат преоценени плановете на самите престъпни групи, да имаме предвид и вече сухопътните граници, които вече споменах.